втора комисия имаме да разгледаме общо 8 докладни с номера 193, 194, 198, 199, 201, 202, 203 и 204, които са извънредни 203, 204, току-що постъпиха. Очакваме само да ги обработят и ще ги имаме. Започваме с първата докладна с входящ номер 193 относно утвърждаване на промени в маршрутно разписание и на процедура по Закона за обществените поръчки за възлагане на превозите по автобусна линия от общинската транспортна схема. С наше решение номер 341 е взето на заседание на Общински съвет от 30 май 2025 е дадено съгласие за провеждането на процедура по Закона за обществените поръчки за възлагане превозите по автобусни линии от общинската транспортна схема за срок от 5 години. В утвърдената процедура е включено и маршрутно разписание, както следва в табличен вид. Ни е предложено на автобусна линия 2 Могили – Помен, която се изпълнява целогодишно от понеделник до събота включително. Общото време за движение е 55 минути, средна техническа скорост 50 км в час. Обаче тук в случая не е осигурен минималният интервал от 60 минути с тръгването от град Русе на влак на БДЖ. Това налага и промени в маршрутното разписание 2 Могили – Помен в частта му от 12 часа, където е в табличния вид, до 13 часа, поради което се предлага друг вариант, който да има такъв застой от 60 минути. И поради тази причина се налага да се направи промяна в това маршрутно разписание, което сме приели. Нещо по докладната, колеги, имате ли да допълните? Нямате. Преминаваме към гласуване. Който е за приемането на докладната, моля да гласува с вдигане на ръка. Приема се. Ще я докладва Ивелин. Следващата докладна е с номер 194 относно приемане на проект на наредба за изменение и допълнение на наредба 7 за придобиване, управление и разпореждане с имоти и вещи, общинска собственост в община 2 Могили, област Русе. Предмета на предлагането изменение и допълнение на подзаконов нормативен акт от компетентността на Общински съвет 2 Могили е наредбата 7 за придобиване, управление и разпореждане на имоти и вещи, общинска собственост. Причините, които налагат приемането на изменение и допълнение в община 2 Могили бе извършен одит за съответствие при възлагането и изпълнението на обществените поръчки и при управлението и разпореждането с общинско имущество за периода 1 януари 2022 до 31 декември 2023 година. На следващото място предлаганите изменения и допълнения са свързани с привеждане на разпоредбите на наредбата в съответствие с нормативните актове от по-висока степен. В Държавен вестник брой 70 от 20 август 2024 е обнародван Закон за въвеждане на еврото в Република България и поради тази причина трябва и тук да се направят промени в тази наредба. Проектът е публикуван на 30.06.25 година. В 30-дневен срок в деловодството на община 2 Могили не са постъпвали предложения и становища. Предложен е проекта, който трябва да зачитам ли всички точки и параграфи? Ще си ги гледате. Ако имате нещо да допълните. Нямате. Преминаваме към гласуване. Който е за приемането на проекта по наредба 7, моля да гласува с вдигане на ръка. Всички сме за.
ще я докладва госпожа Доджева. Следващата докладна е с входящ номер 198. Относно даване на съгласие за изработване и поставяне на парков елемент. С решение, взето на заседание на Общински съвет 2 Могили с протокол номер 22 от 24 април 25 е дадено съгласие дворното пространство Народно читалище Свети Кирил Методий 1919 в подземлен имот с идентификатори 201.84.1.792 от 23 ноември 2020 да се именува парк Божидар Борисов. За обозначаване на мястото е необходимо да се изработи и постави такъв парков елемент. Във връзка с това е изготвена скица от 8 юли 2025 година по заявление на Община 2 Могили с входящ номер 18171 от 7 юли 2025. Към скицата е изготвено и съответното приложение. Дадено е конструктивно становище за обект, който е стоманобетонна част на постамента, основа и колона. Тук можем ли да направим една корекция, че да я докладваш, пък предната ще я докладва Светлин. Тъй ли? Добре. Тук имате ли нещо да добавите? Да. Значи, колеги, беше хубаво това нещо да го изговорим много по-рано, защото за мен там мястото не е удачно. Това е едно съвсем малко паркче, където има поставена плоча на братята Кирил и Методий. Можеше да се помисли дали в спортния комплекс мястото е по-голямо, обектът е по-голям. Дали парка. За мен там мястото е неудачно. Колко хора минават през това паркче? Мисля, че не му е там мястото. Само това е. Някой друг? Предполагаме късно вече. Тези неща трябваше да ги изговорим, господин Марков, още като вземахме решение за наименуване на парка. Няма как парка да сме го да води наименованието парк Божидар Борисов, а да сложим паметната плоча в спортната зала или някъде на друго място. Просто, може би е късно либе за китка. Вече няма какво. Няма как. Тъй друг, някой има ли нещо да допълни? Нямаме. Преминаваме към гласуване. Който е за? Против, въздържали се няма. Приема се. Госпожа Додева ще я докладва. Следващата докладна е с входящ номер 199 относно предоставяне безвъзмездно за управление на части от имот публична общинска собственост. Община 2 Могили е собственик на недвижим имот по акт за публичната общинска собственост от 21 март 2012 година на кмета на Община 2 Могили, а именно дворно място с площ от 1568 квадратни метра, съставляващо подземлен имот с идентификатор 201.84.1.1033 по кадастралната карта на 2 Могили, като в същия се намира и сграда с посочени идентификатори, които са с застроена площ от 282 квадратни метра с предназначение административно-делова сграда, брой етажи 3 с адрес на сградата, която се намира на булевард България 84. В Община 2 Могили е постъпило писмо от изпълнителния директор на Изпълнителна агенция Инфраструктура на електронното управление, към което са приложили проект на договор, от който е видно, че желаят да им бъде предоставено безвъзмездно ползване на част от помещения за разполагане на съоръжения и специализирано оборудване, част от единната електронна съобщителна мрежа на държавната администрация и за нуждите на националната сигурност, която е собственост на Изпълнителната агенция Инфраструктура на електронното управление в изпълнение на инвестиция. Широкомащабно разкръщане на цифрова инфраструктура по оперативно споразумение.
След извършен оглед от екип на изпълнителната агенция инфраструктура на електронното управление е уточнено, че подходящо за целта е сградата стая номер 6, сървърното помещение на общината с площ от 12,25 квадратни метра, което се намира на втория етаж в централната част на сградата. В посоченото помещение са разположени всички сървъри на общинска администрация и според представено становище от 4 август 2025 година от експерт сигурност, информационни и комуникационни технологии няма техническа пречка оборудването, представляващо един брой комуникационен шкаф с размери 60 на 60 на 60, да се помещава в същата стая. Преди да вземем решението, след като вземем решението, трябва да се включи в раздел 4 годишната програма за управление и разпореждане с имоти. Срока е за 10 години, безвъзмездно отдаване. Има ли някой нещо да допълни по докладната? Нямаме. Преминаваме към гласуване. Който е за? Приема се. Ще докладва Светлин Георгиев. Следващата докладна е с входящ номер 201 относно подадена информация за резултатите от дейността на кмета на кметство село Бъзовец за периода от месец август 2024 година до месец август 2025 година и проблемите, които стоят пред него. Като всяка информация и кмета на село Бъзовец е подала общо в информацията и отбелязана административната дейност, икономическата и търговската дейност, социалните услуги, инфраструктурата и благоустройството, поддръжката на селото, обществения ред, здравеопазването и отбелязал проблемите за решаване, които стоят пред селото. Необходимо е изграждане на цялостно видеонаблюдение на селото, като се поставят камери към всички входящи и изходящи точки. Необходимо е да се направят тротуари и асфалтополагане на улиците Кирил Методи, Димитър Благоев, Панайот Хитов, както и пътят към християнските гробища, които е в особено лошо състояние. Необходим е проект за довършване на вътрешния ремонт на читалището, ремонт на сцената, подмяна на двете електрически табла и инсталацията, шпакловане и вътрешно боядисване, ремонт на външната площадка, която е пропукана почти до колоните. Необходим е ремонт на покрива на сградата на кметството и покрива на складовите помещения. Отбелязала е още, че е необходимо да се раздели земята, която се води център, и да се обособи парцел към всяка една сграда, читалище, здравен дом и църква, за да има възможност да се кандидатства по проекти. И да се направи проект за укрепване на коритото и основите на 6 броя мостове на река Възовска. Колеги, някой нещо по самата подадена информация и по проблемите, които е отбелязала кметицата на селото, имаме ли да допълните? Нямаме. Преминаваме към гласуване. Който е за приемането на информацията? Приема се. Ще я докладва господин Спасов. Следващата докладна е с входящ номер 202 относно проект на етичен кодекс на общински съветници от Общински съвет Вемогле, който трябва да се приеме. В брой 38 от 25 година на Държавен вестник на Република България е обнародван Закон за изменение и допълнение на Закона за защита на лицата, подаващи сигнали или публично оповестяване информация за нарушение, приети от 51-то Народно събрание на 30 април 25 година. В параграф 11 от заключителните разпоредби е направено изменение и допълнение в член 2 в Закона за местното самоуправление и местната администрация, като в член 21 се създава нова алинея 4, която е със следното съдържание.
Общинския съвет приема етичен кодекс на общинските съветници. Тази промяна налага и внасяне на настоящата докладна записка за приемане на етичен кодекс на общински съветници. Разпоредбите в проекта на етичния кодекс на общинските съветници при Общински съвет Две могили се свеждат основно до начина на поведение на общинските съветници при работата им по време на заседания и взаимоотношения помежду им, както и взаимоотношенията с жителите на община Две могили. Причините, които налагат приемането на проекта на етичния кодекс на Общинския съвет, се свеждат основно до нарастващата необходимост от въвеждане на нови морални и етични норми на поведение на общински съветници, както и стандарти на поведение, явяващи се задължително условие както за издигане на авторитета им пред обществото, така и за издигане на авторитета на Общинския съвет като цяло. Целите, които се поставят, етичния кодекс на Общинския съветник има за цел определяне на основни морални и етични норми и конкретизиране на поведението на съветниците във връзка с работата им в Общинския съвет, а така също и подобряване на взаимоотношенията между съветниците по време на редовни или извънредни заседания. Предложен е този проект, който беше създаден временна комисия. Беше качен 1 месец на сайта на общината. Не са постъпили никакви. Нещо някой да допълни, има ли? Нямаме. Преминаваме към гласуване. Който е за приемането на докладната за етичния кодекс, моля да гласува за. Против, въздържали се, няма. Ще я докладва госпожа Евтимова. Следващата докладна е с входящ номер 203. Относно одобряване на схема за поставяне на преместваеми обекти по член 56 от Закона за устройство зарядна станция за електрически автомобили, стандартна АС 22 кВт на територията на поземлен имот 201.84.1.2767, представляващ улица Рила, публична общинска собственост, вид територия урбанизирана, за второстепенна улица, площ от 1609 квадратни метра по кадастралната карта на град Две могили, община Две могили. Община Две могили е заявила поставянето на преместваем обект зарядна станция за електрически автомобили от 22 кВт на територията на поземлен имот, който посочихме по-горе, който се намира на улица Рила. Условия и редът за издаване на документация са одобрени от главния архитект на общината. Към схемата и проектната документация се определят с наредбата на Общинския съвет. Така се явява наредба 27 за реда и условията на разполагане на преместваеми обекти, рекламно-информационни и монументално-декоративни елементи за осъществяване на рекламна дейност на територията на община Две могили, област Русе. Приложени са ни заявление за издаване на схемата за поставяне на преместваем обект. И самата схема също е прикрепена към докладната. Колеги, нещо по докладната имам ли да допълним? Нямаме. Гласуваме. Който е за? Против, въздържали се, няма. Ще я докладвам аз. И последната докладна е с входящ номер 204 относно одобряване на схема за поставяне на преместваеми обекти по член 56 от Закона за устройство, 2 броя контейнери на територията в УПИ 2 в
квартал 37 по регулационния план на село Бъзовец, община Две могили, одобрен с заповед номер 135 с площ от 710 квадратни метра. По регулационния план на село Бъзовец, община Две могили, одобрен с заповед 135 с площ от 790 квадратни метра. Община Две могили е собственик на УПИ 4 186 квадратни метра по регулационния план на село Бъзовец, община Две могили, с заявление номер 18162 от 26.06.25 година общината е поискала изработване на схема за поставяне в имота на контейнер с габарити 240 на 500, които да се използва като преместваем обект, обслужващ транспортна автобусна спирка. От главен архитект на община Две могили е изготвена схема за поставяне по скица номер 162 от 27.06.25 година. В съответствие с член 18 от наредбата, схемите за поставяне на преместваемите обекти върху терени публична и частна собственост се изготвят по искане на инвеститора, физическо или юридическо лице или при възлагане на кмета и се одобряват в едномесечен срок от датата на внасяне след приемане и разглеждането. Приложени са ни всички необходими заявления, схема за поставяне по скица, акт за публична общинска собственост. Колеги, имам или нещо да допълним? Нямаме. Преминаваме към гласуване, който е за приемането на докладна с номер 204. Против, въздържали се няма. Ще я докладвам аз. С това закривам заседанието на втора комисия.